Здравейте на всички, аз съм Dark Lord. Това е серия Сан 2. Не знам си кой епизод. И тук не си бях пуснал в рапса, ама той не записвал. Без да искам очевидно. Аз съм видял този път. Съм натиснал два пъти копчето. Тук, не, всъщност само една минута през тук. Разахме тия, започнаха тук да ни изнасилват. Добре, някак да се кача. Или пък и... Още тук някакъв ще да вземе. Тук. Дъш. Hello, my people. Айде, нещо. Пешо. Остава пешо, не сме свижили от 5 минути. Хайде бе. Остава. Ямата на виета. 50 000 милиона армия и да сте. Бам. Айде. Остава. Може да ме бият, защото съм по-бърва с вие жалки. Жалки. Точно това е дума, така да описвам най-добре. Жалки. Ето дори да без да ви улучвам, мога да ви унищожи. И хорещо. Ето. Ти какво се правиш на умен, бе? Ти ли бе хорешо? Ти ли бе хорешо? Ти ли бе хорешо? Тия бе към портата на знанието. И така, затова са, може би сте чували по-тихо, бях преграхнал. Викам, снимаше ми се. Какво от това ще видим отражението. Дъш. Вижте, аз съм магиосно. Дъш. Айде, застреляй се, Лайшо. Пешо! Пешо! Айде, пешо! Бам! Улето. Пешо! Вадих късмет. Върчат Иван. Не ми е еднословно предизвикателно. Айде, пешо. Орешо, какво става? Тука! Ще презентим за регистриране на Макс. Нещо пропуснах ли? Не. Почти всичко ми на Макс. Това е добре. Излезе. Тук е нещо. Диш. Да, дори с това слабо оръжие ще ги изнасила. Да. Ще по-лесно това почакай. Това е тук.
Значи, къде ще сляза път? Много майка. Може би тук скрити стая там. Пистолет ще ви царае. Не изтъчакай. Да, тук трябва. Ооо, това е леко. Тук трябва да събирам нещо. Мистериозно. Нещо. Тайно. Някакъв. Уоу. Просто стреляйте. Ти. Кажем ти най-малко, да знаеш. Отгръмна един. Аре, клони. Сега изправяте добре в шоу бизнеса. Хорешовци, чак искате да ви ценят, така ли? Нали сте си хорешовци? Добре, де. Разбрахме, че искате да ви унищожа, но чак па толкова. Добре, бе. Хорешо. Пешо, башо. Ето, вече имам 8 екстра лайф. Вие да видите път не става убие. Айде, още ти. Оста пич. Айде, още някой. Да, както виждате, само се забравят моите канали. Ето започва малко по малко с повече хора стартирам в YouTube. Айде, сърце, не искам. Само трябва да ги... Ооо, почна. Трябва да се гледа тия токени. Хайде. Тука... Пешовци ли ще ме стрелят, това е? Пешовци ли ще ме стрелят тука, бе? Ти ли тук ще ме стреляш, бе? Ти ли? Тук не мога да се бере и Ян. Тук аз ни Ян не мога да се бере па. Аре, застрелай се, бе, буклук! Това е просто... много готина е... Просто... Още някакви хорешо. Не?